Hispania. Седемнадесето място на световното Баку. Сребърни медалистки от Рио 2016 година. Еднаква оценка с българките. Взеха ни второто място поради по-високият резултат за изпълнение. Усложнено лавене с преминаване с крак. Едно много интересно изхвърляне с копчето видяхме след това. И допусната грешка. Втора. Тази вече беше от невнимание определено. Нищо сложно не изпълняваше гимнастичката. И това разминаване в съчетанието, за което ви споменах, че се случва след една грешка при ансамблите. Размяната не се получи, изпускане за една точка, взимане на резервен уред. Още една груба грешка. Няма време кога да се сбърка. Така са поставени съвременните съчетания при ансамблите, че всяко едно нарушение на ритъма, неточно подаване, вече води до